всички, аз съм Master BG Gaming. Днес в този епизод трябваше да играме на Five Nights at Freddy's 2. Ама имаме малко проблеми, защото да кажем, че мен като почна да снимам, много ми бъгви, много лагви, нищо няма да стане. Това е просто снимка, ако ще видите да не съм включил. И сега ще ви обясня как просто да я превъртите. Или как да я превъртите, най-точно. И ако искате да я превъртите, най-лесно е, ще ви кажа един начин, който много хора го използват. Като който иска да превърти двойката, разбира се. Ще ви казвам и за други, освен за единицата, тройката, четвърката, му ви казвам. Това са чакат. Значи, как се превъртят двойката? Първия начин, който сега ще ви кажа, е като нали, които знаят за Five Nights at Freddy's, нали, че нали, трябва да цъкате една кутийката, да не излезе марионетката, че може да ви убие. Веднага. Които знаят, разбира се, за тази игра. Ако искате, харесате, мога да ви обясня историята, ако искате, харесате, се абонирате за мене. И искам да ви кажа, че нали, тази игра просто целта е да не излезе от кутия за това марионетката, че мога да ви убие и да се нали, пазите от другите матроници да ми убият. Да, това става дума за тази игра. Да, това е за двойката. Ама хвалете си интересни хора, казвам ви. Играйте я. Първо правя и надявам се да разбера за какво ме е лав. Мисля, че имам някакъв вирус в телефона и трябва сега да си го таковам. Но казвам ви хора, че се махнах от YouTube. Че просто да виждате, че е такова. Че нали, са най-лесното. Добре, да, вече ви казах първият начин. Като таковате в кутията, като пускате кутията, веднага си слагате маската и бързо слагате маската и почвате свети с фенерчето. Това е първият начин, който ви казвам. Това е най-лесният начин, който ви казвам да превъртите играта. Така да го правите на четвърта, пета, на трета, четвърта, пета нощ, мога да го правите това. Може и на втора и на първа, както искате. Просто ви казвам начина. Но аз съм го използвал най-вече за четвърта и пета, защото третата беше лесна. И ако се чуете ако някой не разбира английски, се чуете какво казва този човек, който нали там говори на английски. Ако някой не знае английски, той казва, че трябва нали веднага да цъкате това кутията, марионетката да не излезе, че само марионетката и фоси, които го знаят, че те могат да ви убият, ако без нали пак да кажем шерма. И като светите с фенерчето, така го превърнете в фокус. В момент няма как да се избегне. Другите се предпазвате от маската, може да има джъмпскер, това, който не го знае, означава да ви убие, като се сложи маската, защото на време сте сложили. Да. И това е. За което трябваше да ви обясня за този клип. Мисля, че друго не се сещам, като ви обясня. И нали, че всеки път става по-трудно, пълна трудност. И просто ви обяснявам, защото няма какво да снимам хора. Clash Royale има 15 минути, ще има някакъв проблем в сървъра. Clash Clans също иска да снима клип. Така, гадно. И разбирате, за да правя това ревю. Зайка, който го виждате, другите не знаят тази игра. Зайк отляво е Бъни. По средата е Фреди. Отдясно е Чика. Които не знаят героите. Ви обяснявам точно за вас. И харесате този клип. Обещавам, че ще му Clash Royale. Да знаете. И харесате този клип.